Преди известно време прекарахме половин час с моите родители да убедим съпругата ми, че аз съм бил добро дете. И беше така доста трудно. И докато и говорихме, накрая се оказа, че всъщност не съм бил добро дете. И много така неща ми излязаха от спомените, които явно съм бил забравил така доста удобно. Едно от нещата е, че по принцип аз бях с много лоша компания. Нали знаете, словото казва, лошите другари покваряват добрите нрави. Е, ако ще ти вярвайте, аз бях такъв. И баща ми взе драстични мерки. Куприви. И какви ли не неща. Но за една мярка, шегувам се, за една мярка, която беше наистина много драстична, която наистина доведе до промяна, това е заведеме на тенис кортовете, които са в града, за да ме отдели от компанията, с която се движих. Накараме да отида да играя тенис. Аз бях на 12 години. Вече бяха викали полиция веднъж. Бяхме ходили някъде, където не трябваше. Съседи идваха да се оплакват. Докторско дете, инженерско дете. Знаете как вървят нещата. Добрите вести пътуват бързо и навсякъде. Лошото беше, че на мястото, където ме записа, всички бяха чички. 40, 50 и 60 годишни. Аз 12 годишен. И там глупост не можеш да правиш. Няма как да се почувстваш, нали, като част от групата. Баща ми беше уговори един негов колега да ми покаже как се играе тенис. Как се държи ракета, как се удря. И беше снабдил всичко. Тенис ракета, имах тенис гащи, тенис панталони, тенис чорапи, тенис тениска. Имах лента на главата, имах тук в лявата ръка, трябваше да си бърша пота. Бях готов да отивам да играя тенис. Бях и на тенис корта, бях и на стената. Там ми казаха, че когато бия стената, мога да отида на тенис корта. Ма това е следно да си удряш глава в стена и да чакаш стената да се щупи. Но в началото имах един проблем. Не можех да улуча топката. Или ни я улучвам, или тя лети на всички места, но не и вътре в корта. До момента, в който неговия колега, който ми беше показал как да играя, дойде, хвана ме за ръката и ми показа по какъв начин трябва да се удря топката. Бях на правилното място, имах всички правилни пособия, които трябва да имам, но в началото нещата не вървяха. Дори имаше момент, в който толкова му бях ядосан, че бях решил да щупя ракетата и да измисля някои извинения, че съм ударил в земята. Обаче, ако някой от вас разбира от тенис, ракетата беше 100 мил. Това е ракета, която е направена от стомана и няма чупене. Аз се удрям в земята, тя се огъва. И отивам при неговите хора, които разбират от тенис, неговия колега, и му казвам, виж как се огъна ракетата. Той вика, няма проблем. Той не е проблем. И не можех да се откажа от тениса. Обаче трудно ми беше да захапя, трудно ми беше да го направя. Имах всичко, което трябваше. Бях на правилното място, имах правилните неща, но някак си да върша, да играя тенис беше трудно. И докато си спомнях тия неща в живота, си казах колко е подобно на връзката ни с Бога някой път. На правилното място сме, църква. Имаме всички правилни неща. Библия, на телефона, във всяка стая, в банята, в туалетната може да имаме библии, имаме християнски литератури, планове за четене на Библията, коментари, какво ли не. И все нещо не достига. Няма радост, няма наслада. И проблема не е, че сме лицемери. Проблема не е, че не сме искрени спрямо Бог, ами нещо друго липсва. И това е частта, върху която искам да говорим днеска, познаването на Бога. Защото може да имаш всичко, но да не познаваш Него. И за жалост, културата, в която живеем, се фокусираме да имаме абсолютно всичко, което трябва да имаме като християни, като това, но няма какво. Примерно, представете си в някоя концертна зала да купят най-скъпите пиана, най-скъпите цигулки, най-най-най-най-най, да има концертна зала, ама той, дето е седнал зад пианото, да не знае как да свири. Той дрънка. Той не свири. И вместо да си за благословение, ти всъщност гониш
хората. Много често ние имаме всичко. На църква ходим, постоянно ходим, имаме Библия, имаме всички неща, обаче нямаме лична връзка с Бога, не го познаваме. И Бог е много загрижен относно тая част. Библията много често говори за познаването на Бога. Как познаваме Бога? И може би да ви задам един въпрос, доколко вие познавате Бога? Така, докато се подготвях, си примислих, че има няколко вида. Има хора, които изобщо не знаят за Бог. Но и това ни казваме, това са невярващите. Нито знаят, нито ги е ня. Изобщо не ги интересува. Има други пък, които имат повърхностно знание. Обикновено те ти казват, абе, Бог няма, ама има някаква сила. Повърхностно. Повече не ги интересува. Знае, че има нещо, той е сакоралата, стане дебела и наистина има нещо. Той в деня на съдния ден да каже, а, знаех, че те има. Имаме си такова успокоение. Понякога знанието ни е информативно. Виждали сте хора, които четат като, ама като калвачи калват всяка книга, каквото намерят. Библиотеки християнски изчитат, купуват книги и всякакви такива неща и много често имат много дълбоки информативни познания за Бога. Всичко мога да ви кажа, всички качества на Бога, атрибути, които са изразени в Библията и могат да дадат едно добро определение кой е Бог. Има и друг вид, това е религиозното познание. Това са хора, които могат да ти кажат, че когато дойде Господ в тяхното присъствие, какви са чувствата, какви са нещата, които ти можеш да изпиташ. Има и така нареченото програмно знание, програмите в църква. Много хора, особено в България, го има това. Понеже си в църква и ако извършваш някакво служение, някакво, това е знанието ти за Бога и повече не ти трябва и не можеш да задълбаеш за Него. Но има нещо по-дълбоко и това е нещо, за което искам да говорим тази сутрин. То не е тайна. В църквите няма тайни. В църквите има дълбоки неща, които Господ е изявил и ни е дал черпака и привилегия да може да загребем, да можем да пием, да можем да се наситим от познанието за Него. За тази цел ще ви помоля да се изправим всички в уважение към Божието Слово и ще прочетем Езекиил 8 глава 23 и 24 стих. Аз съм ги извалил на монитора, ако нямате Библии. Девета глава, извинявайте. Еремия. Езекиил ли съм писал? Гледайте екрана. Това е винаги случай, че всичко са провали. Еремия глава 9, стих 23 и 24. Така казва Господ, мъдрия да не се хвали с мъдростта си, силният да не се хвали с силата си, а богатият да не се хвали с богатството си. А който се хвали, нека се хвали с това, че разбира и познава мене, че аз съм Господ, който извършва милост, правосъдие и правда на земята, понеже в това благоволя, казва Господ. Да бъде благословено Божието Слово, може да седнете, мили братя и сестри. Бог използва една интересна фраза, който ме разбира и ме познава. Това трябва да е хвалбата ни. За да може да разбереме какво означава разбира и познава, Бог описва взаимоотношението с тебе и с мене, като взаимоотношението между мъж и жена. И нека да проследим едно такова взаимоотношение. Говорим за най-нормално християнско взаимоотношение. Когато едно момче хареса едно момиче, може да се записват някои, отива при нея и казва, как се казваш? Защото вече показва, че ти имаш интерес към нея. Обаче всички знаем, че не е само да изнаеш името. Това е първата част на информацията. Ти искаш след това да задълбаеш. Искаш по-дълбока информация. Целта ти не е само да знаеш името. Ти имаш интерес. След време този интерес се преражда в една връзка, в едни взаимоотношения, които може да имаш с нея и те прерастват в така нареченото излизаме заедно, ходим заедно по младежки, срещат се, говорят по телефона,
По-скоро в днешно време си пишат на месенджера, защото не знам, що не говорят. И целта на всичко това е да се докопат до фактите. Момчето и момичето. Да се докопат до фактите, за да знаят повече и повече за него. И измеренията на познание стават от име до харесвания. Какво ти харесва, какво не ти харесва. От дълбоко, по-дълбоко. Един ден той, ако има достатъчно смелост, казва, ще се омъжиш ли за мене? И ако тя каже да, те се женят. Имат първа брачна нощ. И ако до този момент са стояли чисти, морално, те консумират брака си, изведнъж познанието на него към нея и на нея към него става на едно коренно различно ниво. Вече има чувства, вече има емоции в много по-голяма дълбочина. Когато Библията описва взаимоотношението между мъж и жена, тя казва: Адам позна Ева и тя зачена и роди. Което означава, че думата познание, знание, означава вплитане на живота на двама човека един в друг. Библията казва, двамата ще станат едно. Не знам дали ви харесва или не, но Бог избира да определи взаимоотношението с тебе и с мене, използвайки същата дума за знание, която използва, когато казва Адам позна Ева. Бог иска да има вплитане на твоя живот с Божия живот. Бог не иска да ходите заедно. Бог не иска да излизате чат път заедно. Бог иска да има една много близка, вплитаща връзка. Да се смесите двамата. Неговата същност с твоята същност. И тук нещата стават малко гъсти, малко по-сложни, защото изведнъж разбираме, че Бог не благоволява в това ти да акумулираш, да събираш повече и повече информация за него. Не, че е грешно, но той не благоволява, това не е насладата му там. Бог не иска чат-пат да ходим с него. Дори книгата Евреи казва, не представайте да се събирате, някои имат навика чат-пат да се събират. Бог иска, и думата е много интересна, в Йоанна 15 глава казва да пребъдваме в него, да постоянстваме, да киснем в него. Една гъба, когато я сложиш във вода, тая гъба започва да абсорбира водата. Е, това е киснене, това е пребъдване в него. Исус дава още по-интересно. Казва, аз съм лозата, вие сте пръчките. Лозата е тая, която дава животворителен сок на пръчката. Та Исус буквално казва, трябва да има едно вплитане на моя живот и на вашия живот. Това е нещо, което е важно. Исус казва Йоанна 14 глава, в този ден ще познаете, че аз съм в своя отец и вие в мен и аз във вас. Четем ги, минаваме тия фрази, но какво означава Исус в мене и аз в Исус? Пребъдвайте в мен и аз във вас, както пръчката не може да даде плод от само себе си, ако не остане на лозата, така и вие не можете, ако не пребъдвате в мен. Във времето, когато Бог дава това слово чрез пророк Еремия, Израел е на път да бъде превзет от Вавилон. И в държавата е огромен хаос. Всеки прави каквото си иска. И изведнъж сред този хаос, сред тая паника, сред тия страхове, сред тия неща, изведнъж Бог идва и казва, вие преследвате, вие търсите, вие гоните грешните неща. И думата, която използва, е много специална. Хвалене. Ти се хвалиш
с грешното нещо. И те са три неща, които са споменати. Първото е мъдрост или знание, може да го приведем също. Второто е сила и третото е богатството си. И горе-долу това са нещата, с които ние се хвалим в този свят. Хвалим се с колко ни е образованието, хвалим се колко ни е заплатата и каква работа и се хвалим кой познаваме. И разказваме и си слагаме снимки на хора, които познаваме с подписите им и там някой, някой доста, доста известен. Та един вид парите, образованието, властта, връзките, известността са трите неща, за които хората лъмтят. Тогава и сега много не се е променил света. И Бог тогава и сега дава едни същи думи. Не се хвали с тези неща. Ако за това ви единствено хвалбата, за знанието, за силите, връзките, власт, властта, която имате и за богатството, не става. Което между другото е много трудно. Нека да си замислим, за да изкараме пари, колко от нас работят 8 часа поне? Значи това е нещо, не е просто, днеска ще видя дали ще работя, дали ще изкарам. Не, вие инвестирате. Вие знаете, че на края на месеца или на края на деня, на края на седмицата, зависи как ви плащат, вие инвестирате това време, за да получите нещо. Това не е просто някакво хобби, което имате. 8 часа от живота ви, една трета от деня, отиват за тая час. Когато дойде време да учиш, по същия начин. Инвестираш, учиш, изпити, късата, оправяш всякакви възможни неща, безсъние, учиш се да пиеш кафе, обикновено става около студентските години, защото накрая, когато дойде семестър, това изпитите, тогава се сещаш, че трябва да учиш, ама се сещаш, че не можеш да издържаш, да учене на купон можеш да издържаш на такива работи, ама на учене не можеш и почваш да вкарваш кофеин. И между другото, много внимаваме с кой се срещаме. Ако знаем, че някой известен, някой така може да ни помогне, така приближаваме се към него. И всичко това е с цел, аз не го казвам като нещо лошо. И Бог тук им казва, всъщност нещата, които вземат поне една трета, а може би две трети от живота ви, образование, работа, финанси и влияние, сила и власт, не са нещата, за които трябва да се хвалите. Обърнете внимание, Бог не казва да нямаш мъдрост, да нямаш знания, Бог не казва да нямаш пари, Бог не казва да нямаш сила, да нямаш власт. Дори Библията казва, че сам Той ги дава на някои хора. Проблема кой е? Хвалбата. Когато цялото ти внимание към тия работи за сметка на връзката ти с Бога. Това, което чувам сред младите хора, постоянно е много съм зает. С кое? С знанията, с работата и с контактите. Трябва да се видя с това, трябва да се видя с това и нямам време за Бог накрая. Та проблема не е, че ги имаш, а че за сметка на тях пренебрегваш връзката си с Бога и Бог казва, аз в това не благоволявам. В твой и мой ум това са перфектните извинения. Много работа, много имам да уча, много изпити, много се срещам с хора, наистина няма време да седна и да имам живо връзка с Господа. И Бог казва, ако знаеш колко са ти парите, но ако не познаваш Бога, нищо не те ползва. Ако имаш цялото знание на света и всеки изпит го минеш с 6 и продължаваш да учиш, дори след като си завършил, но не познаваш Бога, хич не те ползва. Ако познаваш всички известни хора, хора с власт, но Бога не познаваш, нищо не те ползва. Ако си майстор в занаята си, дали си компютърджия, дали си строител, каквото, ако си майстор там, но не познаваш Бога, нищо не те ползва. Господ казва, мъдрият да не се хвали с мъдростта си, силният да не се хвали с силата си и богатия да не се хвали с богатството си. Проблема какъв е? Гордост.
Изпитваш гордост, че си зает. С работа, с образование, с живота. Обаче този вид гордост, мили приятели, е много опасна. Това е гордост, която е всеки ден. 8 часа ти работиш. И докато работиш, си учиш. Все нещо учиш. И постоянно имаш контакти с хора, избираш с кой да имаш, с кой да нямаш. Имаш влияние. Добър си в това, което правиш. И може да дойде гордост. И тази гордост, знаете ли какво трябва да правим? Трябва да я обръсваме, както бръснем брадите си мъжете всеки ден, примерно. Защото ако не се обръснем, тя ще почне да расте тая брада, нали така? И ако я оставим да расте, ще дойде един момент, жена ни няма да напознае. Виждали сте, предполагам, видеота как баща е бил с брада и изведнъж решава да си избръсне брадата и детето не знае кой е той и умира от страх. Гордостта в нашия живот, ако я оставим непремахната, необръсната, може така да направи, че накрая да не си спомняме кои сме. Гордостта по отношение на знанията, на мъдростта, на силата и на работата на изкарването на пари. Разказват една история, един калвач, калве едно дърво и накрая дървото го удря гръм и то се разцепва на две и калвача е рекал, голяма работа, то е клюн. Гордост, ама не е правилна. Много е лесно да си като калвача, много е лесно да си като Навуходоносор. Спомните ли си? Изправи се, видя висящите градини на Вавилон, едно от 7-те чудеса на света, и каза, колко е велик града, който аз съм направил. Много е лесно да си градиш куличка в твоя си живот, за да си спечелиш име, както Вавилонската кула. Обаче Бог казва, аз не искам хвалбата ви да е в тия работи. Искам хвалбата ви да е, че ме познавате. Искам, както лозата и пръчките, живинката, живеца във вас да бъде моя живот. Искам аз да се влея във вас. Искам вие да ме познавате, както аз ви познавам, както Адам позна Ева. Близко да има едно смесване на съществата, на естествата между нас и Бога. И знаете ли защо? Познанието на Бога променя човека. Колко повече го познаваш, толкова повече Бог ти променя. Защо? Бог е жив. То не е някаква идея, то не е някаква философия. То не е нещо много висше и такова. Не. Бог е жив. И когато дойде в сърцето ти, той започва да те променя, защото той е Бог. И те променя да приличаш повече и повече на Неговия син Исус Христос. Та Бог казва, не се хвали съзнанията, мъдростта, не се хвали със силата си, с контактите си, с влиянието си, не се хвали с богатството си или с работата си, които имаш. Хвали се с това, че разбира и познава мене, че съм Господ, който извършва милост, правосъдие и правда. Много интересна фраза. На земята. Не на небето. Бог е на небето, там е радост, там е песен, там е хубаво това. Обаче Бог казва, аз искам ти да ме познаеш като Богът, който съм праведен, който съм истинен тук на земята. Което е много трудно, защото Бог е дух. И е, как да кажа, едно коренно различно измерение от нашето. Духа нито го виждаш, нито го пипаш, само виждаш действията му, които са. И Бог казва, аз искам мене да ме познаеш. Искам да разбереш как аз действам на земята. Знаете ли, кое е интересно? Моисей, когато вече започна да има по-близка връзка с Бог, в даден момент се престраши и му каза, искам да те позная. И искам да ви прочита думите, които Моисей използваше, за да отправи този призив към Бог. Това е Изход 33 глава. Ако съм придобил твоето благоволение, покажи ми, моля ти се, пътя си, за да те позная. Много интересно. Покажи ми, Господи, как действаш,
за да те позная. Покажи ми какво харесваш, какво не харесваш. Покажи ми какво благоволяваш, какво не благоволяваш, за да те позная. И това е много важно, защото когато познаваме един човек доста добре, ние можем да предвидим реакцията му. Сигурно сте били на гости с някой ваш приятел, може би съпруга ви, и хората, с които са на гости, казват нещо, което вие знаете, че вашия съпруг ще поштраклей, като го чуи. Вие го познавате. И почваш да настъпваш крака, почваш да държиш там всякакви такива работи, да правиш, за да е готов, нали, това нещо да не стане, почваш да кашеш, почваш да отменяш темата. Защо? Защото го познаваш. Е, Бог казва, аз искам да ме познаваш как действам на земята, за да можеш да осъзнаеш кой съм аз, какво върша, как го върша, какво харесвам и какво не харесвам, какво предпочитам. Тази информация, която Бог наприканва да имаме за Него, ни позволява да го познаем в една много по-голяма дълбочина и ще използвам думата интимна. Защото Бог използва тая дума за познанието. По-дълбоко и по-дълго. Неговото естество да се вплете в твоето естество в живота ти. Нека се върнем обратно към примера с мъжа и жената, защото Бог използва този пример. Да опознаеш някой става само ако другият позволи да бъде опознат. Защото ако ти отидеш и кажеш здравей, аз съм Иван, и тя ти каже чао, до там е работата. Нищо няма да знаеш, нищо няма да се получи. Бог казва, когато ти дойдеш при мене, аз ти се откривам, разкривам. Друга библейска дума, свързана с това, е откровение. Буквално означава отдърпам завесата на това, кой съм аз. Ако сте били на театър, някои от представленията, за да подбудят любопитството на публиката, вълнението към това, което предстои, слагат една завеса и зад завесата виждате, че има някакво движение. Нещо се движи по самата завеса, нещо изпъква, нещо се връща, някакъв шум има и ти си кажеш, о, нещо става там, нещо става, но докато тази завеса не се дръпне, ти идея си нямаш какво става. И Бог тук казва, хвали се с това, че аз съм ти се открил. Има откровение. И това е много важно, защото ако Бог не ни се открие, ние ще си имаме наше разбирание за Бог. Ако тя ти каже чао, ти ще си кажеш коза. Примерно, нещо. Ти вече имаш някакво мнение, без изобщо да си опознал. Бог жадува да ни се открие, да се разкрие, да ни покаже кой е, да не би да се създадем Бог по наш образ и подобие. Да е Бог, който харесва това, което аз харесвам, да е Бог, който благоволява това, което аз благоволявам, да е Бог, който обича тия, които аз обичам, да е Бог, който мрази тия, които аз мразя. И проблема с това е, че това няма нищо общо с реалността на това, кой е Бог. Затова Бог казва, спри да гониш и да се хвалиш с тия горните неща, хвали се с друго, че ме познаваш как действам на земята. Има ли сте момент, когато се опознавате с някой, може би ви е приятел, приятелка, може и да брак да прерасне това, но сте имали близки връзки, не е задължително да са били гаджосвания, просто близки. И сте си мислили едно нещо за човека, но като прекарате повече време с него, си казвате, а, най-лошото е като са ожените и да дойде това, а. Ма тя беше коте, сега е крокодил. Той беше лъв, сега е горила. И почва да се притесняваш, да не би да се случи същото, ти да си имаш някаква идея за Бог и изведнъж Бог да ти се откри и да кажеш, а, ма той е милостив. Той е справедлив. Той не гледа на лице, няма шуробаджанащина при него,
Той е коренно различен. Разказват една история. Човек се жени за оперна певица, много красива, с прекрасен глас. И първата брачна нощ, тя си маха перуката, няма коса, кастанети, изкуствени челюсти и горе и долу, стъклено око, откопчава единия крак, той бил дървен и го слага настрани. Може да са шашка, само може да каже, дано може да пееш. Много хора отиват при Бог и налагат на Бог какъв трябва да бъде той. И когато се сблъскат с него, се оказва, че реалността в техния ум, реалността, кой е Бог, е коренно различна. Затова Бог казва, няма да се хвалиш с тия горните. С тия горните няма да се хвалиш, защото си изграждаш един идол, който не съм аз. Ще се хвалиш с другото, че ме знаеш и че ме познаваш, че моята същност и твоята същност са много дълбоко вплетени една в друга и ти много добре знаеш как аз действам на земята. Защото проблема е, че когато ти си имаш идея за Бог и Бог ти се открие такъв какъвто е, много често може да се разочароваш. И си кажеш, дано поне отговаря на молитвите. И проблема е, когато ти си измисляш Бог, ние живеем в такава култура. Ще ви дам няколко фрази. Колко хора по телевизията сте чували да казват, Библията казва, лозето не ще е само молитва, иска и мутика. Ако някой се объркал, няма такъв стих в Библията. Но обществото, в което живеем, понеже си изгражда някаква фалшива идея, кой е Бог, си мисли, че това е част от Библията. Друга фраза. Помогни си сам. Как продължава? За да ти помогне Бог. Познато нещо. Има друга фраза. Не мога да повярвам, че Бог да не може да направи нещо. Тоест, ти виждаш, че не е на твоята. Бог се открива по друг начин и си каже, аз не мога да повярвам, че Бог не може да действа по начина, по който аз искам. И изведнъж правиш Бог в една твоя кутийка и Бог трябва да харесва това, което ти харесваш, да толерира това, което ти толерираш. Не искаме Бог да ни се разкрие. Не искаме да ни се разкрие, не искаме да го опознаваме повече, да не би да сбъркаме нашите разбирания. Да се окажа, че са неправилни. И да си искаме да е по нашия начин на живот. Проблема обаче, който е, че ако ти живееш по такъв начин, ти никога няма да познаеш Бог. Ти ще познаеш идолът, който ти си направил и наричаш Бог в живота ти. Бог казва, ако искаш да разбереш кой съм, разбирай ме, познавай ме, като гледаш как действам на земята. Има ли момент, когато някой тръгва да говори от ваше име? И да дава мнение от ваше име? Обикновено какво казва? Чакай, бе. Аз ще говоря. Аз ще си кажа какво е. Защото само ти можеш да откриеш себе си на другия човек, нали така? Много често, когато ние си направим фалшив Бог от някакъв идол с наши разбирания, ние започваме да говорим от името на Бога. Бог обича той, Бог не обича той и тия неща. Обаче, ако виждаме, че с нас е проблем, колко повече е с Бог, ако ние тръгнем да говорим от Него име, понеже не го познаваме. Познанието на Бога. Разбирайки, познавайки, извинявайте, кой е Той, се отразява в нашето поведение. И това, което Бог иска да каже, който се хвали, нека се схвали с това, че познава и разбира мене, че съм Господ, който извършва милост на земята, правосъдие и правда. И първата дума, на която искам да се спреме, той казва, аз съм Господ, който извършвам милост. Толкова е сложен превода, че почти във всяка Библия има различна фраза,
Едното казва правя милост, друг казва върша милост, друг казва създавам милост. Думата е хесед. И това е дума, която е много специална, защото тя говори за Божията заветна любов и грижа към неговите хора. Може би това, което съм чувал за най-добро определение на тая дума, беше в момент, когато трябваше да присъствам на една сватба. От семинарията момче и момиче се жениха и бяха поканили целия курс на сватбата. И знаете, на сватбата си дават и ни обещания. Обещавам да съм верен при смърт, при болест, при такива работи, нали, с тебе, докато смъртта ни раздели. И всички знаем кое. Обикновено, като се дадат обещанията, са пляскат, те се целуват. В момента, в който той свършва своето си, да си изкаже обета към тая жена, която има, той казва, аз няма да се разведа с тебе. Никой не изплясква. Въпреки, че казваш, съм верен в здраве, в болест, в смърт, в живот, в той, но той казва това, което тия думи всъщност показват. Аз няма да те изоставя никога. Всички се глътнахме езика. Когато Бог казва тук, искам да ме разбереш, искам да ме познаеш, искам моето естество и твоето естество да се съберат заедно и да осъзнаеш нещо, че аз няма да ти изоставя. Искам да опознаеш моята заветна любов към тебе. Думата, която се използва е хесед. Бог казва, ако дойдеш при мене и ме опознаеш и ме разбереш въз основа на това, както аз се откривам на тебе, ще осъзнаеш, че аз съм много лоялен. Аз съм верен Бог. И апостол Павел казва в Тимотей, ние да, дори да сме неверни, той остава верен. Защо? Защото не може да се отрече от себе си. Това е много важно да го знаем, защото ако се огледаме, зъбите ни окапват, почваме да взимаме някакви добавки, някакви лекарства, почваме да се мажем, не за красота, ами да прикриваме разни неща, защото след определена възраст просто започваме да грохваме. Отделно имаме проблемите на работата, взаимоотношенията с хората, проблемите в семейство и всякакви неща. И човек много лесно, който не познава Бога, си изградил някакъв идеал на лъжлив Бог, някакъв идол, може да си каже, ама той Бог не е лоялен към мен. И Бог казва, не. Ти няма да се хвалиш с парите, които имаш, с знанието, което имаш, с взаимоотношенията, които имаш. Ти ще се хвалиш, че познаваш мене. И първото е, че аз съм лоялен Бог, че аз съм верен Бог, че през каквото и да минаваш, аз знам какво и няма да те оставя. Второто нещо, което казва е, аз съм Господ, който извършвам, който показвам правосъдие. И говори отново на земята. Неговата вярност към тебе и към мене не е само за небето, за рая, че сме вечно в неговото присъствие. Неговата вярност, заветна любов е към тебе днеска, където живееш, където си. На земята. Опознай ме, остави да ти се разкрия, нека твоето естество и моето естество да се съберат, да може живота, който живееш, живинката ти да идва от мене и първото нещо, което разбираш, че аз съм лоялен. Аз няма да те изоставя. Аз те обичам. Второто казва е правосъдие. Бог не гледа на лице, Бог гледа на сърце. Бог не е подкупен. И това, когато разбереме в Божия характер, когато той ни се открие, тогава ние започваме да живеем Божия живот. Неговото естество влиза в моето естество. И аз вече започвам да не гледам на лице, а да гледам на сърце. Започвам да не съм подкупен, да няма лицемерие, да няма шуробаджанащина или там, които други фрази има, защото Бог ми се открил, че Той е на тази земя. Действията му са безпристрастни, Той е праведен. И аз мога да имам една увереност. Бог, мили братя и сестри, никога не си занижава стандарта на правда и на справедливост. Това е много важно. Всяко обещание в Библията, което четем, ние може да сме на 100% уверени, че Той е вярно за тебе и за мене. Първото е, защото Той е лоялен към нас.
И второто, защото той е по отношение на правосъдието е най-праведният. Третата част, която ни казва текста е, че той също и в правда. Правдата говори за взаимоотношенията между хората. Праведни взаимоотношения в дума праведно обхождане с другите. Взаимоотношенията с другите хора. Набързо ще ви прочита няколко стихове от словото жени. Подчинявайте се на мъжете си, както прилича на Господа. Както Бог се разкрива на земята, така жената трябва да почита мъжа си. Не както културата казва, а както Господ се е открил. Мъже, обичайте жените си, не се огорчавайте против тях. И отново може да добавим, както е при Господа. Господ не се е огорчил от тебе, от мене. Той има хесед. Той е лоялен. Той има заветна благост към тебе. Той е обещал, че ще бъде с тебе. Деца, покорявайте се на родителите си във всичко, защото това е угодно на Бога. Както Бог се е открил на земята в правда. Такова да е взаимоотношението между деца и родители. И обърнете внимание, жената се подчинява, детето се покорява. Корено различни неща. Но това е друга проповед за друго време. Бащи, не дразнете децата си, за да не се обесърчават. Снощи на събитието, което бяхме, казва, че Господ дава хумот, утежнява, смачква ни някой път в живота, но той не го прави от сърце, той не ни наранява, защото му е хубаво, а за да ни възпита. И тук текстът казва, когато бащата възпитава, да бъде като Бог, не от сърце, да не му е кеф, че дразни детето. Слуги, това е в днешно време работниците, покорявайте се във всичко на господарите си по плът, като работите не за очи, като да угаждате на човеци, а със сърдечна простота, като се боите от Господа. Както Бог се открива по отношение на правда на земята. Каквото и да вършите, работете от сърце, като за Господа, втори път. Значи, когато си на работното място, ти не работиш за шефа, ти работиш за Господа. И даваш най-доброто. Ти не се скатаваш, не работиш като за предучички. Не, ти даваш най-доброто от себе си. Работете от сърце като за Господа, а не като за човеци, понеже знаете, че за награда от Господа ще получите наследството. Наградата ти, когато си верен на Бог на работното място, не е заплатата. Мъдрост, сила и богатство. Това не е заплатата от Бог. Бог благоволява да го имаш, за да можеш да живееш, но наградата ти е друга. По-велика, по-прекрасна. В Неговото присъствие. Понеже знаете, че за награда от Господа ще получите наследството. Божии деца. Слугувайте на Господ Христос. Във всяка една част от нашите взаимоотношения, когато Бог ни се открие как Той действа на земята, ние автоматично, научавайки се от това, виждайки го, ставаме по същия начин. Онзи ден разбрах, че един от нашите гости тук е алергичен към котки. Разбрах в по-голяма дълбочина защо. Котката като се ближе, слюмката е всъщност било част от това, което причинява неговата алергия. Та дори да няма косъм, ама ако си галил котка и която се е близала и се е чистила, част от тия микроби, които са там, като се опрат на него, го възпламеняват. Е, когато ти се допреш до святия, когато ти разбереш и познаеш Господа, ти първо разбираш какво е лоялност, какво е истинска любов, какво е хесед. Второто разбираш какво е правосъдие, защото виждаш как Бог се отнася. И третото, което разбираш е, осъзнаваш какво е правда. Много добре звучи, но има нещо, което може да блокира всичко това. Да не познаете нито едно от тия неща. Ако вие не искате Бог да ви се открива,
държите да имате вашето мнение и вашето правилно разбиране относно това, кой е Бог, Бог ще спре да ви се открива. Той не е за подиграване. Той открива святостта си, прелестта си. И ако той се открие, няма да можеш да го познаеш. Чували ли сте фразата «приемаш ме такъв, какъвто съм»? Използвали ли сте? Ние сме грешници. Ние самите едва се търпим понякога, а изискваме от другите да наприемат такива, каквито сме. Богът, който е Бога на цялата вселена, който е праведен, който е истинен, който е верен, който е любящ, идва при тебе и ти казва: приеми ме такъв, какъвто съм. Как няма да го приемеш? По-блаженно, по-велико, по-прекрасно нещо от това няма. Много ние си казваме, аз не мисля, че Бог ери какво си. Или аз мисля, че Бог ери какво си. Бог казва, не. Каквото аз ти кажа, не каквото ти мислиш е важното. Който се хвали, нека се хвали с това, че разбира и познава мене. Че съм Господ, който извършва милост, правосъдие и правда на земята. И идва най-прекрасната част за мене. Понеже в това благоволие. И думата е много силна. Думата е производна на Едем, Едемската градина. В това Господ казва, аз се наслаждавам. В това е радостта от живота ми. Което означава нещо много интересно. Ако Бог живее в тебе, ако Неговото естество и твоето естество са събрани, и ако Бог е щастлив, ти какъв трябва да бъдеш? Радостен, щастлив, нали така? Бог казва, в това благоволявам, в това е насладата ми, следователно ти ще изпитваш насладата от живота. Обаче, някой път, ако не си радостен от живота, може би защото Бог, който живее в тебе, не благоволява в начина ти на живот. Не благоволява в начина, по който ти искаш да го познаеш. Ти си имаш и никотийки, Бог е много по-велик, Бог е много по-уникален. В моята работа имам, от една страна е привилегия, от друга страна е голяма болка да виждам, да говоря с семейни хора, които имат брачен документ, законен документ, че са заедно. Обаче няма радост в семейството. Но документа го имат. Много от нас имаме един документ, казвам кръщелно свидетелство. Законен документ, че ти си част от църквата Христова, че Бог е твой баща, че ти си го приял за твой Господ и Спасител и тия неща. Обаче радост в тебе няма и причината Бог казва е, защото може би начина по който ти се обхождаш с мене, начина по който ме опознаваш, не е по начина по който аз избирам и не трябва да е твой начин знания, мъдрост, сила, богатство и работа, а трябва да е по моя начин. Да осъзнаеш и да задълбаеш в моята вярност, в моята любов към тебе. Да осъзнаеш и задълбаеш в това какво означава справедливост на един, който е верен, който е истинен. Затова да осъзнаеш какво е праведен начин на живот с колеги, с всички. Има много домове, където в дома е закон и ред, но няма радост. Нещо не е наред. Не си говорят, няма романтика, някой път спът в различни стаи, друг път различни къщи. Освен ако не искат нещо. Много често връзката ни с Бог е такава, ние не му гледаме лицето, ние му гледаме ръцете. Бог казва на Давид, търси лицето ми. Давид казва, моето сърце ти казва, ще търся лицето ти. Бог е верен. Бог има хесет към нас. Неговата вярност е към нас. Той няма да ни изостави. Спри да гледаш в ръцете му, търси лицето му, защото там е прелестта на Господа. Знаете ли, че Бог си има CV? Това, ако не знаете, автобиография. Когато тръгнеш да кандидатстваш за работа,
един документ, попълваш автобиография, в който пишеш къде си работил, какво си правил и обикновено отдолу, сега последно време казва, трябва да имаш някой, който да ти препоръчва. Примерно от предишния шеф, телефонния номер да оставиш, за да могат да звънат на предишния шеф и да разберат, че не си някакъв смотлив, ами си, нали, човек, който наистина добре работи. Вие знаете ли, че Бог има резюме ли, как се казва, CV, автобиография, 66 книги, много дебело е на Бог резюмето. И когато тръгнеш да го четеш, обръщаш внимание, че той има много хора, които потвърждават неговата истинност. Има мъже и жени, има момчета и момичета, има царе, има рибари, има глупави, има умни. Има всякакви хора, които потвърждават, че той е Бог и като него друг няма и е много добре да го опознаваш, да ти се разкрива, да задълбаваш в него и радостта ти ще бъде пълна. Знаете ли какво правим ние? Много обичаме да четем резюмето. Обаче едно резюме има една единствена цел и само една единствена цел. Да стигнеш до интервю с този човек. Познавам един човек, който писал в резюмето си, че знае италиански, знае френски, знае английски, знае такова и отива на интервю в някаква италианска фирма. Те почват на италиански. Накрая се окажа, че нито френски, нито италиански. И го питали, ами що пишеш? Бе? Той е, как е, маняна, аз знам италиански, знам тези езици, знам една-две фрази. Ама всъщност нищо не знае. Бог е оставил автобиографията си, резюмето си, CV-то си, с една единствена цел да си кажеш, майко мила, аз искам да се срещна с тая личност лице в лице. И това Бог казва, не се хвали, че си много богат, че си много умен, че си много зает, че си много. Хвали се, че ме познаваш, че имаш лична връзка с мене, че познаваш заветната ми любов, че аз никога няма да ти изтърбуша, че ти знаеш, че аз ще бъда верен, аз няма да се разведа с тебе. Дори ти да си неверен, аз ще остана верен. Опознай, че аз съм справедлив и ти в твоя живот бъди справедлив и към децата си, и към всички. Осъзнай, че аз съм праведен. Познай ме като праведен. Защото когато ме познаеш, както алергията на котката може да отиде върху другия човек, така познанието за Бога, знанието за Бога може да отиде в другия човек и ти да бъдеш променен. Цялата цел на тая книга не са морални, етични, философски правила или там каквото и да е. Цялата цел на тая книга е ти да си кажеш, като тая личност друга няма, аз искам да я приема в живота си. Аз искам неговото естество и моето естество да се смешат, за да може в мене да живее Божият живот. Аз искам да познавам Бога. От те от вас, които казват, че са много заети, представете си, че утре ви звъни президента. Ви казва, ще използвам тебе, Касия, Каси, аз много така чета и чувам за тебе добри неща в университета, в работата и в тия неща. Чудя се, може ли в четвъртък да дойдеш до президентството, да пинем по едно кафе, да се видим? Сигурно Каси ще му каже, о, аз съм на смяна, тогава не мога да работя, имам лекции. Или ще каже, да, господин президент, аз съм Софийския университет, президентството много близко. Ще дойда. Ама ако някой друг извънне и каже, Касия, чета много за тебе, така, и да се видим, тя ще каже, о, аз съм на работа. После ще черпя една буза. Не мога. Защо има вероятност на единия да каже да, на другия да каже не? Заради типът личност, която иска да има разговор с нея. По-велик от президента ни със сигурност е Бог. Той е оставил цялото си резюме и е казал, че е постоянно с нас, в нас, около нас, защото иска да има лична връзка с нас. Обаче никакво правим. Господи, сега работя, не мога. Изкарвам пари. Ти знаеш, че аз имам нужда, не трябва да съм мързелив и може да си натъкмиме 1 милион извинения относно защо работата ми пречи да имам лична връзка с него. Или пък сега уча, Господи, имам изпит.
И следващите 6 години ще има много изпити. Так, когато ми се откри възможност, когато ми се откри време, тогава Господи. Сега, Господи, имам важна среща с много влиятелни хора. От тях зависи бъдещето ми. От тях зависи това, от тях зависи онова. Когато този, от който зависи живота ти, силата ти да изкарваш пари, силата ти да запомняш, да знаеш за всичко, те чака всеки ден, всеки час, всяка минута. Той, който пази Израил, той, който пази Божия народ, казва псалмиста, не дреме и не заспива. От изгрева на слънцето до залеза, той е Бог, той иска да има лична връзка с тебе. Царя на царете, най-големия, най-великия, иска не да си мъдър и да се хвалиш с мъдростта, не да се хвалиш с богатството, не да се хвалиш с работата си, не да се хвалиш колко си заед, не да се хвалиш с какви хора познаваш, какви връзки имаш, такива работи. Той иска да се хвалиш с това, че го познаваш. Не само, че знаеш за него, че имаш лична връзка с него. И когато ти отидеш, ти осъзнава, че той е любящ. Той е хесет. Той е заветна обич. Той е дал обещание, че доколкото зависи връзката ти между тебе и него, той ще остане верен до край. Затова ние имаме и кръста. Когато бяхме грешни, неговия син умря за нас. Не като се изчистихме, не като се оправихме, не като това. Когато бяхме грешни. Тази сутрин Бог приканва абсолютно всеки един от нас да го познаем. Оставя си автобиографията. Четете я. Нека това бъде един купнеж за вас да си кажете, Господи, искам наистина да те срещна. Да те познавам. Твоето естество и моето естество да се смесят. Защото Бог в това благоволява. Божията радост ще дойде в живота ти. Нека да се помолим. Отче святи и праведни, толкова ти благодарим за чудното ти слово, в което разкриваш своите прелести, насладата от живота с тебе и знанието за тебе. Молим те, Господи, ако нещо пречи в нас да закупнеем, да те познаваме, ако нещо пречи в нас и те поставя на второ и трето място, моля те, премахни го, изповядваме го, Господи. И те молим за помощ, защото може много яко да най-хванало. Я работа, я пари, някаква фикс идея, някакъв бог, някакъв идол, който сме си издигнали. Помогни ни, Господи. И аз се моля, Боже, да няма нито един днеска, който е тук или през интернета, който да се хвали с това колко е зет, каква работа работи, какви пари изкарва. Да не се хвалиш с това какви хора познава и колко е влиятелен и колко е признат. Да не се хвалиш с това, Господи, колко знае и колко научни степени има. А да се хвалиш с едно единствено, че те познава. Че си Бог, който обичаш, справедлив и раздаваш правосъдие на земята. И радостта ни на всички да бъде пълна и вечна, защото ти си вечен. В името на Исус Христос помолих всичко това. Амин.